Световният чемпион по бокс тежка категория Антони Джошуа ще се изправи срещу българския претендент Кобрат Пулев на 28 октомври. Двете страни окончателно са постигнали споразумение за датата на матча, съобщи ESPN, позовавайки се на източници запознати с преговорите. Почти сигурно 27-годишният англичан и 36-годишният българин ще се срещнат на стадион Милениум в Кардив. Все още обаче не е постигната финална договорка за мястото, тъй като има малка вероятност арена на сблъсъка да бъде MGM Grand в Лас Вегас. Очаква се до края на седмицата окончателно да стане ясно къде ще се стои втория матч на Кобрат Пулев за световната титла. Първият му беше в края на 2014 година, когато се изправи срещу Владимир Кличко и беше нокалтиран в петия рунд. От тогава българският боксер записа пет поредни победи срещу Джордж Ариас, Морис Харис, Дерек Чисора, Самуел Питър и Кевин Джонсън, за да си извоюва позиция на първи претендент за титлата на Международната боксова федерация. Поясът на международната боксова федерация беше отнето от Тайсън Фюри и след това спечелен от Джошуа в двубой срещу американец Чарлз Мартин. През април пък Джошуа завоюва още две световни титли на Световната боксова асоциация и международната боксова организация, след като спечели зрелищна битка срещу Кличко с технически нокаут в 11-я рун.